Ей, Христо, нов оглед на кола след ПТП, а? За съжаление, да. Поредният случай на шофьор качил се да управлява след употребата на алкохол. Не искам да съдя никой, но фактите са ужасни. За миналата година има регистрирани 7000 катастрофи следствие на алкохол и наркотици, от които 126 човека са ранени или загинали. Алкохолът и наркотиците влияят директно на нервната система. Когато шофираш под въздействието на дори една чаша алкохол, се увеличава в пъти вероятността да настъпи пътно-транспортно происшествие, тъй като това води до лоша преценка и увеличава времето за реакция. За съжаление, все повече българи демонстрират безотговорно отношение на пътя с идеята, че на тях не може да се случи. 275 000 признават, че са се качвали да шофират в нетрезво състояние. А освен това, ако си причинил ПТП под въздействието на алкохол или наркотици, каското на колата не важи. Евроинс от години прилага системата бонус-маус по застраховка гражданска отговорност, като цената на застраховката е по-висока за шофьори, които причиняват пътни транспортни происшествия. Но и поощряват добросъвестните водачи, а отстъпката по каско за подновяване на полица без щети може да достигне до 20%. Това е страхотен финансов стимул, за да бъдем отговорни на пътя. А от март Евроинс стартира кампанията "Готино е да караш трезвен". 25 години Евроинс. Градим върху здрави основи.